Пречиш ме, ако правим? Ами, казваме ми, когато преча. Че се притеснява? Те биха искали да ви кажат нещо. そしてこの子供たちはですね、大使閣下にご挨拶をしたいと。Това ще преосвидетелство. Ние се седим за полската вишня. 私たちはこれからこの桜の木の面倒を見ます。 Япония, そしてこ добро の в 桜 нашето の木 училище. がですね、私たちの学校の良い思い出になります。そして無償金の良い思い出もなります。 Ще покажете ли на господин посланника къде да застане? 大使閣下にご案内してください。 Да покаже японската вишня. これからですね、桜の苗木をХванете да зачита. 見せたいと思います。 Да, готови сме. Вашето училище се намира на много хубаво, красиво място. Благодаря за вишната, която сте посадили. Тя се първа ще цвети в много красиви цветове. Благодаря ви още веднъж. Толкова много ученици да ме посрещнат, бяха много силно впечатлен. Благодаря. Стар български обичай. Скъпите гости се срещат с хляб и поздраве. Вечно приятелството ни. 歓迎したいと思っています。 Много ни слушай да бъде. Окей, Мистер Морис. Велик ден
е празник, който е приятно преживяване за нашите малки деца, които обичат да се борят с деца. ブロガーの復活祭はですね、私たちの大事なお祝いですので、子供たちも大好きです。そしてその時はですね、卵で戦いになったり、Не странично. ですね、今度私の今度は言われなければならない。そして勝ったもの、С острото, не странично. このようなソース、解剖してやる。そういうふうにしてください。Да не е странично само, да не е странично. 子供たちが大好きです。Ето на вас. Много ли чудесно каши? Ритуално с госпожа. Айде! Силно! Браво! Аз ли ти? Раси! Освен яйцата, на Велик ден, задължително е един блок козунак. あとはですね、復活で大復活パンの時にですね、今度必ずこの甘いパンを食べなければなりません。който е символ на възкресение и その甘いパンがジーザスの復活を表しています。甘いパン。 може да почистите децата. А ето и този козунак е за вас. Отново символ за Възкресение Христово. Вземете си ги. Деца, я само да снимам малко жица. След коктейла или на коктейла ще имате възможността след коктейла ще носите няколко от тях само, че е нашия Настоящата учебна година разходите за гориво са намалели с 30%. Класните стаи в студените дни тече нормален учебен процес. Те са по-уютно и по-желано място за повече от 500 ученици. А благодарността на поне толкова родители и учители, на обществеността във Ветово е неизразима с думи. Но за нас, дами и господа, е важно и друго, невидимото за очите. Дарението на японското правителство е сред най-ценните житейски уроци. Урок по човещина и духовна щедрост, внушаващ, че за доброто няма граници и разстояния и че училището по всички континенти и за всички религии е колеги. Нека бялата лястовица на надеждата да е в небето над Япония. Нека я видят всички японски деца, всички хора загубили близки, всички ранени и останали без дом. Ние видяхме Ваше превъзходителство. Видяхме я. Тя кацна в нашия град, в нашето училище. Ще кацне и на някоя сакура в префектура Фукушима. Ще я видите и вие, Ваше превъзходителство. Ще я види гордият японски народ. Уважаеми гости, уважаеми господин Прокопиев, приятели, съграждани,
За мен е голяма чест и удоволствие да прочита благодарствения адрес. Програмата за посолство на Япония за отпускане на безвъзмездна помощ за проекти на местно равнище даде уникалната възможност на СОУ Васил Левски с професионални паралелни. Най-голямото училище на територията на община Ветрово, език, поведение. И тук сме направили едно малко филмче, което е направено от децата от град Ветрово, от по-малките деца, които преди да на училище, в което филмче има и японски танци. С което казваме, че душите и сърцата на нашите деца, най-малки деца и деца в територията на община Ветрово, са винаги отворени за нови контакти, за нови открития. И дай Боже тая помощ да бъде един мост между община Ветрово и някоя община или административна единица от Япония. Благодаря ви, thank you so much, thank you.